Посвещение от Стилян за Ева. Ева, най-прекрасното момиче, неописуемо красива и адски секси, погледа и те изгаря. Посвещение от Стилян за Ева. Тя е кралица, не жена. Ева, принцесата на Стилян, най-красивата богиня в нощта. Посвещение от Стилян за Ева. Тя е кралица, не жена. Ева, принцесата на Стилян, най-красивата богиня в нощта. Сцената гори, влиза с походка. Всички мъже в капан без изхода, блясък, диаманти, шампанско в ръка. Тя е буря, не жена. Посвещение от Стилян за Ева. Тя е кралица, не жена. Ева, принцесата на Стилян, най-красивата богиня в нощта. От Стилян за теб, Ева. Ева, най-прекрасното момиче, неописуемо красива и адски секси, погледа и те изгаря. Всички шепнат името и в клуба. Тя е мечта, не просто съдба, сила и стил, с усмивка и игра. Ева владее света на нощта. Посвещение от Стилян за Ева. Тя е кралица, не жена. Ева, принцесата на Стилян, най-красивата богиня в нощта. Създадено с Манелио.ай.